Казвам се Йорданка Вандева по баща, а по мъж Конова. На 79 години съм. Родена съм в Търговище. Учила съм, работила съм и живея в Търговище. Целият ми съзнателен живот е свързан с училището, с образованието. Като ученичка в девическа гимназия Лиляна Димитрова, чието наследници са учениците на първо СОУ, бях ръководител на отряд в по-долните класове. През лятото помощник ръководител в ученическия лагер в местността Парка. Като студентка през летните месеци във ваканцията бях учителка в детските градини. След завършване на висшето си образование в Софийския университет по специалността руска филология, а като втора специалност българска, по разпределение 2 години работих в Ломски район, след което за моя най-голяма радост бях назначена учителка в моето училище, но вече първо единно средно политехническо училище. Попаднах в колектив, в който една част от учителите бяха моите учители. 10 години бях учителка, 2 години заместник директор, след което ме преместиха в тогава окръжния отдел на народната просвета, отначало като завеждаш квалификацията на учителите, след това бях началник на общинския отдел народна просвета, където отговарях по всички въпроси на образованието в района, а се пенсионирах вече като главен специалист по отдиха и туризма на ученици и учители. В последния клас, в последната година в училище, предавах на първи и на 11 клас. Това е моят жизнен път. Подчертавам, във всички звена на образованието, естествено в района на един окръжен град. Бих искал да споделя спомени от моите ученически години в гимназията за периода от 1950-1954 година. Много далечно време, нали? А по-малко ще споделям спомени като учителка в гимназията. Всеки човек на този свят се ражда с определена мисия в определен период от своя живот. Учениците да се учат, да усвояват знания, да израстват духовно и физически. Учителите да раздават знания, да помагат заедно с родителите, младите хора да придобиват и опит, и умения в живота. Аз бях от щастливците. Имах учители, които бяха на нивото на преподаватели в университет. Съученичките ми също бяха умни, дисциплинирани, отговорни. От 26 момичета от мой 11 А клас, всички успешно завършиха средно образование, 50% с отличен успех, 5 наградени с медали. Имахме чудесен директор, Стоян Мавродиев. Строг, но справедлив. Може би знаете, че площада пред читалището носи неговото име. Носихме униформа с името на училището. Имахме вечерен час, който строго спазвахме. Уважавахме учителите си. Беше удоволствие за нас да срещнем на улицата учител, да намалим походката и вежливо да поздравим. Макар да е зачудени, но аз и до днес поддържам връзка с моята учителка по литература,
моята класна ръководителка госпожа Савина Тенева, която сега живее в Стара Загора и е на 88 години. Сегашните ученици може би не знаят, но в 10 и 11 клас всички ние полагахме годишни изпити по български език и литература и математика, писмен и устен и още по 4 от основните предмета в 11 клас. 10 и 11 клас. Знаехме това и учихме не за оценки, а за знание. Намирам, че тази система беше положителна, защото ни даде знания за цял живот. Искам да подчертая във връзка това, че всяка работа, всяко задължение трябва да се извършва с чувство за отговорност, с интерес и с любов. Тогава няма да има трудни предмети, както казваме в училище, неизпълними задачи. Винаги при желание ще се намери решение. Още един момент от ученическите ми години и от ученическия живот. Нашите бележници бяха с много голям формат. Страницата имаше 5 графи. Дата, заглавие на урока по даден предмет за всеки учебен ден, място за оценка, ако те изпитат, подпис на учителя и подпис на родителя или настойника. Оценките ни бяха по петобалната система. Дължа да ви кажа, че бележника ми от 10 клас още стои. Аз мисля, че като ученичка достатъчно достойно изпълних мисията си, завърших средното си образование с сребърен медал. А сега да ви споделя какви извънучебни занимания имахме. Аз участвах във формите на художествената самодейност. Имахме хор с струнен оркестър, ръководител ни беше госпожа Милка Калева. Нашият хор неведнъж печелише зоналните съревнования. Заедно с ученици от мъжката гимназия имахме театрална трупа. Ръководители ни бяха известната самодейка, артистката Иванка Николова, учителка. Също и художничката Емилия Драгоева, която ни беше учителка по изобразително изкуство. Спомням си за двете пиеси, които поставихме. Едната със заглавие "Защо мистър Бидъл" и другата "Ех, нивичка в полето". С втората пиеса през лятото обикаляхме близките села в почивни часове вечерно време, за да изнасяме пиеската пред кооператорите. Отивахме и се връщахме пеша, натоварили декорите в кавички в конска каруца. Сцена не беше обикновено училищният двор. Беше много романтично и весело. Хората оживено и с удоволствие ни аплодираха. Друг спомен, който остана в съзнанието ми и няма да изчезне скоро, и организирания пак с ученици от мъжката гимназия 8-дневен поход над 200 км под мотото "По стъпките на партизаните". Около 20 ученички и ученици, без учители, с една конска каруца, натоварена с багажа ни и една палатка, и един казан, в който се варехме чая, един милиционер, като бодигард все едно, който беше въоръжен с пистолет, автомат и спортна пушка, с която стрелихме непрекъснато. Прекарахме 8 незабравими дни и нощи
по горските пътеки на Търговишки, Омурташки и Котленски Балкан, минавайки и през много селища. И родители, и учители ни гласуваха изключително вяра и доверие, което ние оправдавахме. Спяхме или в училищни стаи, или на открито. Момичетата в палатката, а момчетата на открито около нас. Вечерно време организирахме срещи с местни младежи. Достатъчно беше един грамофон или един акордеон, за да организираме весела и приятна вечер. Водихме дневник, който остана в архива на градската младежка организация. Вълнение, романтика, другарска взаимопомощ, нови запознанства, безброй впечатления, красива родна природа. Не могат да се забравят всички тези приятни спомени. Тук нямам време да ви разкажа за един троятелен разказ на един от нашите участници, Атанас Василев Шопа, чието двама братя загинаха като партизани в дола край Долец и ние трябваше да слушаме неговия жив разказ точно в този дол. Това е по този спомен. Искам да кажа, че в наше време се организираха бригади. Макар ние не участвахме в национални бригади. Но се провеждаха, например, много акции по залесяване. Ние съседихме дръвчетето около езерото Борво око, около пътя към гарата. Поливахме дръвчетата. И днес, като минавам по тези места, си мисля, а кое ли е моето дърво? Дали не е това, покрай което минавам? Бригади се провеждаха в селското стопанство и с моите ученици. Беше им трудно, но те пък им даваха впечатление за селскостопанския труд. Усвояваха на тези бригади полезни умения, които ще им трябваха в живота. Бих искал да споделя и друг момент в моето обучение, и това на моите ученици, което беше с моите ученици по-всеобхватно. Обучението по военно дело и оръжезнание. Водеше се от служащи военни. За моите ученици то беше наред с трудностите по-интересно, защото заедно с теоретичните знания се организираха и няколко дневни полеви лагери, образувани като казарма, а учениците бяха облечени като войници. Целият дневен режим беше като в казарма. Водиха се стрелкови занимания, оръжезнание, строева подготовка. Едва ли е възможно да се забравят тези дни, а и заниманията им даваха ценни практически знания и умения, нужни в живота. Аз намирам, че и сега е нужно да се въведат такива часове в горните класове на гимназиите. Друг момент, който смятам е пропуснат в моето обучение, е това, че нямахме часове по правово обучение, т.е. обучение, където да се запознаваме с правната наука. А това в наше време е крайно необходимо. За спортната дейност в училище няма да ви разказвам, защото други колеги бяха по-запознати с тях. Искам да споделя обаче, че и мисията си като учителка и просветен работник изпълних достойно, след като бях удостоена от Министерството на народната просвета
със сребърен медал, сребърен орден. А сега разрешете ми да се обърна към всички млади хора. Бъдете здрави. Старайте се да калявате тялото и духа си. Влагайте всичките си сили, знания, умения за постигане на своите мечти през всички етапи на своя живот, за да може с чест да изпълните своята мисия, за която сте създадени. Мечтайте, не спирайте пред трудностите. Щом тя ги има, значи има и средства да бъдат преодолени. Благодаря на всички, че ми дадохте възможност да споделя свои мисли, преживявания, вълнения от далечната ми младост. С уважение, ваша Йорданка Вандева Конова.